Сега ще ви покажа двореца Белведер и утре ще видите другия бароков дворец, Виенския Версай, двореца Шънбро. Всички тези дворци са летни резиденции, така че се строят по подобие на парижкия Версай. Вижте красивия портал от епохата на барока и двата лъва държат герба на Савойте. Принцесът се отнасял към знатния италиански дворец.